Вие сте главен треньор на националния отбор на Туркменистан, жени. Разкажете ни няколко думи за вас, за вашия отбор. Националният отбор на Туркменистан, жени, се създаде наскоро. Повечето от нашите момичета преди това са играли мини футбол. Тази година от февруари месец започнахме с големия футбол. Първият ни лагер беше в Турция с Евима. Там играхме 6 мача за 40 дни. Нямахме много добри резултати, всичко загубихме. Но това беше началото. Началото е трудно. Това е втори лагер сега в Банско. Играхме с един български отбор и с шампиона на Сърбия. Спечелихме с 4-1 срещу български отбор. Това ни е нашата първа победа, а срещу шампиона на Сърбия, който е многократен шампион, загубихме 4-1. Нашите успехи се дължат и благодаря на нашия президент, че ни помагат по време на тези лагери. Нямаме никакви проблеми, нито в Турция, нито тук в България. За това огромно благодаря. Ако имаме възможност, бихме се върнали отново тук. Нямахме никакви проблеми още един път. Повтарям. Представь себе българска публика, български болещи. Казвам се Камил Мингазов, бивш футболист на националния отбор на Туркменистан. 7 пъти съм шампион на Туркменистан. Станах и шампион на Украина. 7 пъти шампион на Туркменистан, 6 пъти купата на страната съм печелил. Играл съм в Буковина, после в Коптедак, Ашхабад, в Женис от Казахстан. Шахтьор Карганди. Като треньор започнах работа в Ниса от Ашхабад. Именно в Ниса и сега с отбора на Туркменистан. 17-18 години вече съм треньор с младежите, с националния отбор, олимпийски отбор. И сега работя с женския национален отбор на Туркменистан. Кой е най-големият ви успех? През 98-99 година играхме полуфинал на Азиатската шампионска лига с отбора на Коптедак Ашхабад. Това е еквивалент на вашата шампионска лига. Стигнахме до полуфинал тогава. Това е моя най-голям успех. Станах и шампион на Украина през 88 година. Това е също голям мой успех. Като треньор стигнах четвъртфинал с олимпийския сборен отбор на Туркменистан в Гуанчжоу на азиатските олимпийски игри. Стигнахме до последните 4 отбора. Това е големия ми успех като треньор. Какво знаете за българския футбол? За българския футбол? Стоичков. Ранния Стоичков от преди години. Аз съм играл срещу него. Аз съм уфен. Ние загубихме в Азиатската шампионска лига през 98-ма. Той игра за Ал Насър от Обединените арабски емирства. Те му дадаха доста пари и той прие да играе. Само 2 мача игра, но вкара гол. Не се познаваме лично, но просто играхме един срещу друг. Той вкара от дуспа. Здравейте, аз съм помощник на господин Мингазов. Искам да кажа, че той е страхотен треньор, страхотен специалист. И това са нашите момичета, нашия отбор.
Много ви благодаря за всичко. Вие сте страхотна страна. България е много хубава страна. Банско е много добър курорт, много добър град. Условията са прекрасни. Гостоприемен народ е българския. Затова благодаря за всичко. Това е мой помощник. Също бивш футболист. Работи с вратарите. Ние сме били с него в Сандански преди 15 години на подготовка с нашия отбор тогава, когато играехме. Трудно ли е да се работи с момичета? Няма да ви лъжа. Трудно е да се работи с момичета. По простата причина, че при момчетата по рождение те технически са по-добре. Те се раждат с топката. Талантът е по-голям. А с момичетата трябва да се тренира. Много да се тренира. Много да се учат. Много е трудно. Кажете вашите цели, вашите амбиции. Нашата цел е да научим момичета да играят футбол. Да го играят добре, да имат дисциплина, да станат добри спортисти, добри майки. Това е моята цел. Нямам цел да станат световни шампиони или шампиони на Азия, но искам да станат добри хора. Искам да ги науча да играят добре. Това е моята цел. Кажете няколко думи към българските запалянковци. България има много хора, които обичат своя национален отбор по футбол. Обичат тази игра, за което се радвам. Искам да благодаря на организаторите, на Тевима, които ни поканиха, на вашия народ, които бяха много гостоприемни тук в Банско. Създадаха ни страхотни условия да се подготвяме. Нямахме никакви проблеми. И за това трябва да благодаря и на феновете, на хората, които обичат футбола. Большое спасибо, большим вас успеха, я желаю. Спасибо.